Жената ми беше нещо неярна и аз повикам бърза помощ. Бързата помощ дойде стварно бързо. Я прегледа жената, и удари инекция, меря преди сърцето това. Ме видя мене агресивен нещо, изнервиран. И мене ми удари инекция, а нямаше потреба. И влего в амбулантата, го повика докторът. И аз кога го видох него, мене ми светна очито, че то докторът не е способен мене да ме лечи, он е по-шекнат от мене. Викам, сине, имаш ли деца? Имам. Жена? Имам. Оди легни си съжарлив. И аз се стегнав, той удира. Меѓу време аз почнах да пеам песна. Зошто си ме мајко родила? Водете го, вика, во лудницата. И ме одведе кај тие, не дај Боже Господ, нека ги излечи тие, што ги вика шекнат и мене ме шекнат направија. Може да ми некој убие. Јавноста нека слушне. Ако сум убиен, славно ќе загинам за Македонија. Ништо, фала.